То първо малкият си го прие като сериозен комплимент. Ей, красавка. И Цавко веднага навиква големец. А, не бе. Предния. Само къде е Боб и Леща. Само знаеш да ми решиш. Типа. Верно ли? Да, Ма сериозно ли? да, Да не лъжиш. да. А може да не лъжи, може ти. Не знам ли. Тако, Какво? Какво е? нали сега? Пред хауса. Чакай Марина. Вече не. Оп. Спи, фак.